Купих един Дукат и не знаех дали ме лъжат. Точно така, преди 5 месеца влязах в Tavex и купих един Дукат. Един. Най-малкото нещо, което можеш да купиш, за да кажеш, че си започнал. И трябва да ти кажа нещо за себе си, за да разбереш защо това ме подразни толкова. Аз не съм новака в пазарите. 6 години търгувам крипто, злато, акции и сребро. Зная как да чета чарт, зная и какво е спред, ликвидност и какво е премия. И въпреки това, докато излизах от магазина с този Дукат в джоба, мислех едно, което не казах на никого. Нямах представа дали цената беше честна. Не защото ме излъгаха, Tavex са коректни, няма спор, а защото нямах с какво да я сравня. Спри и помисли колко абсурдно е това. За кола отваряш 10 обяви и знаеш пазарната цена. За телефон четеш ревюта. За злато, за нещо, което ще държиш години, отиваш при един дилър и просто вярваш на написаното. Няма и как да отвориш 3 сайта и да видиш кой дава по-добра цена точно за тази монета. Няма как да знаеш дали е нормално или плащаш двойно. И тогава разбрах нещо. Проблемът не са дилърите. Има честни дилъри в България. Проблемът е, че купувачът е сляп. Няма референция, няма прозрачност. Целият пазар работи на вярвай ми. Аз идвам от свят, където не вярваш на никого. Проверяваш всичко. Където цената е на екрана черно на бяло. Следващите месеци прекарах в строене на отговора на този въпрос. Няма да ти го рекламирам точно сега. Просто исках да знаеш откъде тръгна всичко. От един Дукат. Точно така. И от едно неудобно чувство на паркинга пред магазина.